Добива, какво правиш? Готова съм, Яни, довършвам някакви неща. Моля те, дай ми сферата, тя е там до принтира. Ето е сферата, където поръча вчера. Яни, контактите, за това ти говоря. Каква сфера? Контакти. Той Станимир купи цяла кутия миналата седмица. Яни, за мрежа ти говоря. Това ли искаш? Яна, както искаш, така ги наричай. Сфера на влияние, контактна листа или мрежа. Твоя си работа. Обаче искам веднага да се запишеш за обучението на 25 март на Митко Генов и Маргото.